Благодаря. Здравейте на всички. Преди да избера темата, я коментирах с мои приятели. Те казаха, защо такава зловеща тема си решил да презентираш. Разпадане на реалността звучи плашещо, защото повечето от нас се страхуват от малките промени, така му ли от голямото разпадане на реалността. Но аз вярвам и смятам, че ние живеем в реалност, в която е изградена от реалностите точно на онези хора, за които реалността много лесно се разпада. Аз нямам сценарии, но ако е един лист, винаги ще се объркам в своя сценарий. Моята схема да ви убедя, че разпадането на реалността е нещо, което не е плашещо. Още от малък имах навика да се визирам в фрагменти от реалността. Мога да гледам с часове гънките на пердето, светлосенките на дърветата. Включително толтеките имат една техника, която казва, че ако се вглеждаш в сенките на този свят и ги възприемеш за по-реални от самите предмети, които изграждат тези сенки, реалността ще започне да трепти и да се разчупва. Така. Когато се вглеждах в тези фрагменти на реалността, установявах още от дете, аз смятах, че абсолютно всички хора се вглеждат по няколко часа в елементите на реалността, но просто хората не го коментират взаимно, защото е прекалено лично. И в един момент целият свят се превръща в фон на фрагмента, който аз съм гледал до този момент, няколко часа. Виждал съм, разбира се, умозрително как се разпадат парчетата на реалния свят. И за този свят стои едно пространство, което аз го наричам бездна. Може да се каже, че това е фантазия, това е въображение, това е съзерцание. И всички сме виждали и чували интервюта, в които питат един творец как ти хрумна тази идея, какво те вдъхнови да нарисуваш тази картина, да напишеш тази книга. И твореца отговаря, просто го видях. И тук е момент, в който се сещам за Толстой, който коментира раждането на романа си Ана Каренина. Той го коментира последния начин. Стоях си на дивана и си пушех и срещу мен се появи една женска ръка. След това погледнах рамото, шията, видях аристократична жена, облечена в бална рокля, която ме гледаше с тъжните си очи. Какво е това, което предизвиква от тези падащи парчета на реалността, от онзи фон, който го визирах като бездна, да се раждат образи, които имат съзнания, които са нереални, които са нелогични, и тези образи реално въздействат на другите. А въздействието на другите създава усещане. Усещането създава действие в реалния свят. Като книгите на Толстой, които са предизвиквали истински революции в Русия. И защото той просто се е стоял на дивана, пушил и изведнъж е видял една друга ръка, едни други очи и е написал Война и мир по същата логика. И в един момент, когато мисля по този въпрос, в един момент разбирам, че разпадането на реалността е нещо, което изключително много пряко е свързано с нашия живот, защото
И никак не е далечно или абстрактно. От 10 години се занимавам с изкуство и смея да твърдя, че аз открих, разбира се, шегувам се, нищо не съм открил, но съм си квалифицирал три момента в главата си, как реалността може да се разпадне. Вътрешна нужда от разпадане на света. Аз имам нужда света да се разпадне в моите очи, защото този свят за мен не е достатъчен. Съзнавам или не, това се случва и при повечето творци, моите колеги, това нещо сме го коментирали също така, че за тях света не е достатъчен, те имат нужда да го счупят, да създадат нов и да реконструират една нова реалност. Това е първия начин. Вторият начин е чрез другите, когато се преживяваме, когато сме свързани, т.е. когато усещаме емпатия към другите и може да усетиме неща, които другия усеща. И тогава реалността отново се разчупва и ние се завръщаме пак различни. Лично събитие, когато нещо ти се случи, което пряко ти въздейства, влюбване, шок, то си е почти същото, или загуба. Обикновено разпадането на реалността, не казвам, че е свързано с нещо, което е много приятно да ни се случи. Аз съм автор на 4 книги и 5 пиеси и когато тръгнах из страната, когато първата си книга я публикувах и тръгнах из страната да се срещам с хората, аз им казвах, че да пишеш е отвратително, че няма нищо хубаво в това, че да пишеш е ужасно. Защо? Защото както си стоя, изведнъж реалността ми рухва, аз трябва да премина във въпросната бездна, с двете си ръце да изкарам един нов свят и този свят трябва да го преживея, изкарвайки го в нашия свят. И тогава си казах всъщност това проклятие или благословие е. И когато разговарях с читателите, всъщност установих, че много от тях са открили смисъл, са видяли света по друг начин и техният свят се е променил чрез това, което се е разрушило в мен. Моето разрушаване на реалност е доизградило нещо в тяхната. А кои са те? Те са част от моята реалност и всъщност се оказва, че моята реалност вече не е същата заради разрушаването на първото разрушаване на реалността. Ако разбирате този енергиен кръг как се завърта, но нека оставим изкуството примерно на страна и си говорим за битието. Миналата седмица отидох в един супермаркет голям, стоях на опашката и видях мъж и жена на около 80 години. И двамата очевидно бяха болни от Паркинсон, трепереха много. И докато се опитваха да сложат покупките в чантата, докато мъжа държеше чантата, жената се опитваше да вкара продуктите, изведнъж нещо при мен е отново прещрака. Разказвам ви тази история, защото ви казвам за втория начин, по който може да се разпадне реалността чрез другите. Тогава се разпадна света ми и в света, в който в тези секунди аз изживях, бяха само тези двама старци, бяха само треперенето на старостта, на залязващия живот, на болестта, на това, че те ще приключват живота си заедно. Те са близо до края. Изведнъж в следващите секунди от това разпадане и от тази бездна, в която се озовах и която не ми харесва, изведнъж реших, че усетих как бездната се преобръща наопаки и в един момент аз заживях в свят, в който виждам, че любовта е по-силна от материята. Заживях в свят, в който
видях двама влюбени човека, които са цял живот са заедно и ще изпратят живота си заедно. И тогава тази бездна се преобърна наопаки и тя се превърна в небе. Небе, в което има любов. За личното събитие, което искам да ви разкажа, и което лично мен ме е засегнало и е разрушило и разчупило моята реалност, беше когато съдбата ме свърза с един дом за изоставени деца. Не знам колко от вас са имали пряк контакт с такива деца, и усещането, може би много добре ще ме разберат какво е, особено когато са до 3 години. Когато клекнеш пред тях, те се скупчват около теб, хващат те и се нуждаят да бъдат докосвани. Не им е достатъчно друго. Те искат просто да бъдат докоснати и да се почувстват приети. И в един момент се оказа така, че аз бях в шок. Реалността отново се разпадна. Излязох от дома и всичко, което остана в този свят, бяха само грозните му отрязъци. В света, в който хората изоставят децата си, света, в който е безнадежден, света, който е лош, света, който е тъжен. И си зададох въпроса, как мога да преобърна тази бездна и да я превърна в небеса. И тогава организирах серия благотворителни базари, в които провокирах хората от Велико Търново да изкарат всичките си ненужни предмети и да ги продаваме заедно, за да помагаме на децата. Намерих много приятели. Ние помогнахме на този център. Ето, включи се и дете, и мои колеги, и много непознати. И реално, с моите ръце и с ръцете на всички тези хора, които виждате на снимката, ние успяхме да преобърнем тази бездна и да я превърнем в едно небе, което ни харесва и в което има надежда. Има хора, които имат нужда да спасяват. Искаме или не, разпадането на реалността е факт, който ни преследва непрекъснато. Това, което искам да ви кажа, е, че когато парчетата от тази реалност падат, да се вгледате много добре в пространството, в онова пространство, от което излизат образите на Толстой, излизат идеите, излизат невъобразими неща. Като смятате, че ние живеем в свят, който изцяло е изграден от нечии идеи. Дрехите са ни нечии идеи. Предметите, с това събитие се е родило първо в нечия глава. И ние реално изживяваме идеите на хора, идеи, които са се случили, защото по някаква причина се е разпаднала реалността. И ако сте забелязали, че в свещените писания всички пророци и светци винаги търсят пустоща, умишлено ходят в пустинята, те търсят тази пустош. А тази пустош реално какво е? Това е материалното отражение на самата бездна. Бездната, от която те влизат доброволно и съзнато, за да докарат новата философия, новите идеи. Точно от онова, което има нужда света в този момент, за да се преконструира тази реалност. И последното, което искам да ви кажа, е да не се страхувате да се преживявате другите, да не се страхувате да гледате най-болезнените точки на света и смело и осъзнато да се вглеждате в бездната, точно в това пространство, когато реалността ни рухва, защото само тогава ще имате силата да превърнете бездната в небесата, под които искате да живеете.